Често хората ми казват: аз съм интроверт и не ставам за говорене пред хора. И всеки път им отвръщам: ти сериозно ли? Това са пълни глупости. Да си интроверт не означава, че си слаб комуникатор. Означава просто, че имаш вътрешен свят и че обмисляш и усещаш нещата много по-дълбоко, отколкото другите го правят. И точно това те прави много опасно добър говорител. Но трябва да се освободиш от един единствен враг – страхът. Интровертите не са лоши в комуникацията, те просто са блокирани от страх от отхвърляне и от това какво ще кажат другите. Да не забравят какво да кажат и също така да не изглеждат глупаво. Но добрата новина тук е, че всичко може да се промени и то с малки стъпки и практики. И то с правилните упражнения и действия. Не ти трябва да ставаш екстроверт, за да говориш уверено. И знаеш ли кое му е най-хубавото? Хората усещат, когато си автентичен, когато не се преструваш, когато говориш тихо, но с сила отвътре. Не се променя кой си, а изгради увереност там, където вече си силен, а именно в твоят вътрешен свят. Там е тайната ти, там е гласът ти. Останалото е просто практика. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.